Трябва да си гледаме повторението, уважаеми зрители, за да запомни мантрата, защото не е лесна, пък може да е полезна за нас. Изгледахме тази изключително интересна среща заедно с психолога Маги Ангелова, която скоро се завърна от едно такова духовно пътешествие в Непал и сега ще ни разкаже всичко за нашумелите пътешествия в търсене на себе си, които наистина станаха модерни и изобщо кои звезди отидоха на такива. Здравей! Здравейте! Кажи, преди да пристъпим към разговора ни по същество, ти вярваш ли в кармата и прераждането? Вярата е вътрешен процес, който всеки изгражда сам за себе си. И важно е тази вяра да му дава усещането за спокойствие и смисъл. Аз лично вярвам в прераждането. Смятам, че този живот не е края и че дори да загубим тялото си, духа продължава своите пътешествия и винаги се надгражда в опита, така че вярвам в това. Кога се роди тази твоя вяра? Защото това не е традиционно вярване за нас, българите, за нашата страна, в този смисъл, след като предполагам, че в някакъв момент от живота си си стигнала до това. Да, разбира се, когато в по-младите бурни години не съм се замислял върху тези теми, но в процеса на моето развитие, на моето израстване, на моето учение, съм се докосвала до различен опит, чрез книгите, чрез преживяването и това е провокирало умът ми. Аз имам силно влечение към изтока. Никога преди това не съм била обвързана в религии, нямам отношение към религията и такава фиксация към нея, но сама за себе си, както и всеки един човек, си развива някаква вяра и си припознава нещо, което го кара да се чувства спокоен. Ти съвсем наскоро се завърна от едно духовно пътуване до Непал. Знам, че и други такива си правила в годините. За всичко това ще ни разкажеш след малко. Останете с преди обед. Духовни пътешествия. Все повече холивудски знаменитости се обръщат към духовното. Ричард Гир, например, се осланя на будизма и не пропуска да хване самолет до тайни манастири. Орландо Блум от своя страна медитира всеки ден и предпочита пътувания до обезлюдени места, вместо да ходи по светски купони. А Стинг, Опра Уинфри, Сидни Крауфорд и Гуинет Полтро, например, са едни от многото свалили токчетата, така да се каже, то високите и скъпите туалети, за да помълчат известно време в ашрами, тези духовни центрове. От едно такова духовно пътуване до Непал, наскоро се върна психотерапевтът Магдалена Ангелова. Това не е първото и такова пътуване, сигурни сме, че няма да е и последното. И тя сега е при нас, за да ни каже малко повече. Защо Непал? Непал и Индия за мене са близки като звучение, като символика и като преживяване и затова последните ми две пътешествия бяха там. В Непал, когато бях за първи път, беше преди години и в момента, в който си тръгнах от там, аз бях с вярата, усещането, че ще се върна отново там. И желанието, мисъл, форма се случи, така че мина времето, което вече знаем, че е безвреме и аз отново бях там. Това, което беше стимул да отида е да се докосна отново до преживяване, което за мен е много ценно и това е вид терапия за мен. Там влизаме в усещането на една енергия, която може би чисто чрез ума си я задействаме, че е такава, защото четем за техните философии и техните течения. Но ако това ни помага и ни кара се чувстваме добре, защо да не го преживяваме и да се потапяме в него? И от какво имаш нужда да се терапевтираш? Динамиката в нашия живот е толкова натоварваща. Вие много добре го усещате по себе си. Тук живееме по друг начин. В изискване, в очакване, в свръх много отговорности, в страхове. Какво ще се случи, дали ще оцелем. Виждаме непрекъснато конфликтите на битките, на предпрага на непрестанния нарастващ конфликт, несигурността, материалната нужда, битката за нея. Това е доста изморително. Освен, че ние си ги преживяваме, но и аз работя с хората, които доверяват на мене всички тези техни страхове. Той си прехвърля тази, да кажем, по някакъв начин негативна енергия към теб. Доверяват я, да. Аз влизам в нея, няма как. Ако искам да бъда полезна, трябва да се преживея. И когато отидеш натрупана с всичко това, което избри, да кажем, в някоя шрам или в Непал, както е, какво се случва с тебе там? Да, опитвам се да освобождавам моя си ум и да вляза в тишината, в усещането на безвремието и в нищо правенето, което ни е много сложно тук да го правим. Кажи, къде точно отиваш и какво точно правиш или не правиш? В ашрами сме ходили, групата в Индия, като бяха. Ходихме в ашрами, да. Това, което виждаме, какво е? В момента виждаме Непал,
Това са техните ступи, характерни символи, молитвени хълмове, ступи. Идеята за ступите е, че това е обърнатата шепа или купичка ориз, с които човек може да се нахрани и това му е достатъчно. Там те извършват непалците техни ритуали за отнасене на благодарност и любов към боговете и със специални помади хвърлят върху тези ступи. Тези цветя, които виждаме, оранжевите, са гердани, които правят и дават като символ на любов и връзката с Бога. Това вече от Индия. Това е лотос, който е лотоса, отново е характерен техен символ и е център на мира тук създаден. А ти пътуваш сама или в група винаги? В група. Възможно организираме ли? През център Емпатия групи, хора, които имат такова търсене или желание да се потопят в едно такова преживяване, да се включат при нас и да влеземе заедно в едно такова преживяване. Като по време на това пътуване ние работиме и чисто психологически тренинги за работа с подсъзнанието, изследване на ума, освобождаване от стреса и навлизаме във връзката с източните методики и практики, защото ставаме сутрин рано, правим медитации, йоги, говориме за пътя на душата, за другите видове връзки. Какви хора идват теб на тези пътувания? И най-различни, не мога да ги категоризирам. Защото ти всъщност ги водиш. Да. Тоест различни възрасти, различни професии. Точно така, различни възрасти, различни професии. Няма нещо, което да се обособило. Не, дай ни пример да речем с тези, с които сега си била в Непал, какви бяха? Лекари, архитекти, инженери, учители, бизнесмени? Студенти. Имаше, които все още учат и завършват. Такива, които са си в собствен бизнес, хранителен бизнес. Другите бяха в терапевтичният подход, близо до психологията като звучене. В различно естество. От преди това имаше други, които са били в медицината, адвокати. Тези, които имат търсене в вид пътешествия, които да им дадат някакъв заряд. Да. Трябва да казваш какво правите в ашрама. Да, в ашрамите влизаме те там си имат програма, ашрамите, така че ние следваме програмите на ашрамите. Ми става се сутрин много рано, 4-5, правят се мантри, такъв тип, който чухме от Ринпоче, която каза. Това е да се свържеме с Бога, с вярата, да влеземе в това звучение на вибрацията, на звука, те много ползват и сингинг боловете, купите, които са музикалните, които са за изчистване на енергийния поток, за балансиране на чакрите. След това се започват практики в различни йога практики, правят се медитации и така до към обяд. На обяд се обядва, какво храната е оскъдна, основно са зеленчуци, месото там не се ползва, те са вегетарианци. И след това има почивка и след това се продължава пак с практики. И смешното беше, че по навик от нашата динамика и аз съм непрекъсната във връзката с телефона и тук много говоря по телефон. Влизайки в жрама по навик в началото, нали, съм в няколко разговор. И така тактично с усмивка ми обърнаха внимание, нали, че аз къде все още съм? И аз се замислих, че аз не съм там, където съм, наистина, и трябва да изключа телефона. Изключи ли го? Изключи. И колко дни изкара без никакъв мобилен телефон? Помолиха, ма поне 2 дни да изкара. Ама и толкова ни изкара. Даже ми поставих така задачка, ако може и аз да помълча, да остана в тишината, да, без да говоря, щяло да бъде полезно за мен. За тази тишина кажи 2 думи, по колко се мълчи наистина? Цял ден. Цяла вечер не говориш, просто използваш някакви символни знаци, за да покажеш нещо, но и със сигурност можеш да се справиш без да използваш думи. Представяте ли си цял ден да не говорим? Уже това е абсолютно невъзможно. Не мога ли от утре да поведем, че да предам, ще мълча цял ден? Чакай сега, аз обаче не се ориентирах. Ти каза, предложи ли си ти любезно да оставиш телефона? Ми аз, влизайки все още при настаняването, не знам каква е програмата на ашрама и все още, нали, обслужвах си, навика си обслужвах и след това те ни въведеха, нали, групата и специално на мен ми обърнаха внимание за програмата и какво би било подходящо за мен. Така, това, което ми харесва при тях е, че те поднасят тяхната вяра по един много мек, деликат и усмихнат начин. Заразяват се с едно хубаво усещане. Всички са много усмихнати монасите, много са отворени, толерантни са, позволяват
позволяват ти да влезеш в техните ритуали, сутрешни пуджи, които се наричат. Разказват ти за вярата, за Бога, дали будизма или хиндуизма, нали, в различните божества, в които вярват, по един приказен и много завладяващ начин. Тоест, въвеждането не е на сила и в никакъв случай на всяка цена, която... Ами, да, не е на всяка цена, но така ти го представя, че на теб ти става любопитно, интересно, много ти е приказно. Имат много интересни ритуали чрез цветята, чрез помадите, чрез тези звучения на мантрите, които наистина те правят в усещането някаква магия, в мистичното, и специално за мен е едно много хубаво хармонично усещане. Кажи ни още няколко места, да кажем, популярни по света, които са именно такива места за духовно търсене, спокойни. Тибет е другото, макар че завладяването на китайците много промени автентичността на Тибет, но въпреки всичко това са едно енергийно място. Бутан е едно вълшебно място, едно кралство, което света също там е много интересен, с битката и техните митологии за дракони, фауси, където един, нали, европейски ум, като пристигне там, като види на всички къщи изрисувани огромни пишни фауси, нали, от които децата се опират около тях, е малко шокиращо, защото ние тук го прекарваме през цензурата и фауса го свързваме с чисто органа на мъжа, но при тях идеята за фауса е символното звучение на фауса за сила, мощ, гради, дивност, нали, проникване, което е идеята на друг вид знания за фауса. Ти къде би искала да отидеш при следващото си подобно пътуване? Въобще как решаваш кога и за къде тръгваш? Ами, не се опитам да го изконтролирам толкова сама, а идва като усещане. В един момент ми идва усещането за конкретното място и аз опитам да улавям вътрешните си усещания и вътрешните послания. Щом то ми дойде като име или като звучение или като желание, това е хармонично, например, за мен. Например, седиш си вкъщи и си кажеш, може да се подпрем на фаус. На фаус. И отиваш в вакансия. Бутан, да. Бутан. Нали? Ами да, това е част от тяхната реалност. Ето, това е едно хубаво място, което дадаха в момента по кадрите. Това къде? Тайгър Неста. Това е в Бутан. Това са молитвените барабани, които са характерни символи за този свят. Зрителите ги виждат тези неща, които ни виждаме на екраните. Идеята е, че като завъртиш този барабан по часовниката стрека и силно желаеш нещо и го назоваваш, мисъл форма би трябвало да стане част от твоята реалност. Благодаря ти много.